Здравейте, здравейте! Аз съм Кан Румба и днес ще ви покажа решението на един проблем, с който се сблъсках, или как да синхронизирате видео и аудио от различни източници. И така, отваряме Adobe Audition 2021. От тук си отваряме файловете, които ни трябват. В моя случай са видеото и аудиото, които са оригиналните, и аудиото, което искам да добавя. От тук минаваме на Multitrack. Даваме ОК. И излизат тези писти. Слагаме оригинала отгоре. Даваме ОК. Слагаме и желаното от нас аудио, което искаме да добавим тук отдолу. Така. От тук отгоре се смалява и оголемява самата вълничка, да мога да виждате по-добре за какво става дума. Вижда се, видимо се разминават единия с другия трак. Така дърпаме това, за да... Така, това го дърпаме малко напред. И проверяваме. Това е. Сега отиваме отзади. Вижда се как се разминават. Нали, тук така. Сериозна е работата. Ето така. Дърпаме пак крайната точка. Нашия инструмент, който ни трябва да намирате тук така в това нещо, разтяга фактически второто аудио. Хващаме тук от края и дърпаме и идваме долу-горе на една и съща. И готово е. Общо взето, това е цялата игра. От тук отиваме на Multitrack, Mixdown Session. Нещо много важно, което ще да пропусна, да направим, да заглушим първия трак. Ето от тук Ends to Mute. Така. Multitrack, Mixdown Session, Entire Session. Тъкаме. И двата трака стават в един, като първия не се чува, защото е заглушен. И всичко е окей. Отиваме на файл, Export, файл и така, тук пишем, цъкаме нещо. Даваме ОК и това е играта. Това беше всичко за днес. Надявам се да съм ви бил от полза. Бъдете здрави и усмихнати!